Вълк? Браво, а ушите къде са му? Я му нарисувай уши. Ето ги ушите. Да, а зъбите, браво, мамо, какви уши. Я зъби да нарисуваш. Ето ги зъбите. Браво, а опашката? Ето пласката. Опашката? Ето я. Я нарисува едно зайче, как яде вълка. Ето го зайче. Вътре в корема ли му е? Да. Леле, браво. Чакай. Ето. А на зайчето ушичките? Ето ги зайчите. Ушичките. Ето ги. Браво, мамо. Браво, я го цункай вълка сега. Ще го цункаш ли вълка?